Въпреки че е малка, пещера Чирпан Бунар оказва се важно местообитание за строго защитения вид прилеп пещерен дългокрил. Повече по темата от Елена Тилова. Намираме се на територията на природна забележителност Чирпан Бунар, която се намира близо до Белозем в Горно-Тракийската низина. Тук е един от малкото карстови райони в тази низинна област. Предназначена е защитената местност да опазва един от малкото карстови извори, които в същото време са важни за опазване на биоразнообразието. В тази пещера се намира обикновено по време на прелета и миграцията голяма колония на пещерен дългокрил, която наброява около 2000 индивида. Тук сме, за да проверим дали в този период отново колонията е тук, тъй като за опазване на прилепите е изключително важно да знаем през кои точно периоди те обитават дадено подземно местообитание, за да могат да бъдат предприети адекватни мерки за тяхното опазване. В пещерата Чирпан Бунар и около нея пещерния дългокрил има съквартиранти. Това прилипче е дългопръст нощник, един от пещерните видове прилипи, които обичат именно такива водни пещери. Намерихме го много ниско до входа и ще го сложим на малко по-подходящо място. Във вътрешността на пещерата се чува колония, така че вероятно ще има наистина прилипи. Както казахме, това местообитание е едно от важните в Горно-Тракийската низина и едно от най-значимите по отношение на прилипите. Макар и с малки размери, подобни водни пещери могат да бъдат от изключително значение за биологичното разнообразие. Този вид прилеп образува големи смесени колонии, обикновено с пещерния дългокрил, и е един от видовете с европейско консервационно значение, за чието опазване е обявена и мрежата Натура 2000 в България. Всички тези животни са изключително полезни и за нас хората, тъй като унищожават огромни количества насекоми, много от които са вредители в селското стопанство. Около нас е пълно с риба. Карстовите извори съхраняват и голямо рибно разнообразие. По-скоро богатство в случая, това са малки каракуди. Сивоводна змия, малко змийче. Пещерите често се използват за зимуване от подобни животинки. Пускаме я да си продължи зимуването. Какво показа мониторингът на пещерата Чирпан Бунар? Това е естественият вход на пещерата. Завършихме нашия мониторинг. В пещерата в момента, за наша изненада, всъщност нямаше толкова много пещерни дългокрили, които бяха само единични бройки, а основно дългопръсти нощници, които са всъщност едни от видовете, които предпочитат подобни пещери. Около 150 индивида отчетахме. Това, което е много важно да кажем, е, че Закона за биологичното разнообразие забранява по всякакъв начин безпокойството на прилепите и в случая ние си позволихме да снимаме в пещерата единствено защото това е съчетано с мониторинга на прилепите. Изключително важно е по никакъв начин те да не бъдат безпокоени, особено в периодите на зимуване и размножаване, тъй като това може да е свързано с смъртта на много индивиди, било то заради изтощение през зимата, поради многократното им събуждане или заради падането на малки в размножителните колонии. Пътят ни минава край Белозем, едно от 20-те най-големи села в България. По-популярно обаче като европейско село на щъркелите. Вижте защо. Намираме се в двора на основно училище Гео Милев в Белозем, което е международно европейско село на щъркелите, обявено през 2005 година по инициатива на Зелени Балкани. Това е едно от населените места в България с най-много щъркелови гнезда, като общо те са над 40, а само на покрива на училището те са около 20, като през различните години в Белозем се излюпват около 120 малки щъркелчета. За да има толкова много гнезда в Белозем, е важно и наличието на множество оризища и влажни ливади в околностите на населеното място. Именно това е една от мисиите на Зелени Балкани, да работим с подкрепата на наши международни партньори, като например немската организация Евронечър, за възстановяването на тези влажни местообитания, за да могат да бъдат опазени и щъркелите. През годините сме организирали множество различни инициативи съвместно с кметството в село Белозем и ръководството на училището. Периодично доброволци на организацията почистват щъркеловите гнезда.
в които щъркелите много често носят цезали и различни изкуствени материали, които, за съжаление, често стават причина за смъртта на малките щъркелчета поради факта, че те се оплитат в сезалите, което много често става причина и за тяхното усъкътяване. Опитваме също така да популяризираме самото опазване на вида, като през годините сме имали различни инициативи, сред които монтирането на камери за онлайн наблюдение и излъчване на кадри от покрива на училището или маркирането на щъркели с сателитни предаватели. Това е също една много любопитна дейност, която ни позволява да следим буквално ежедневието на щъркелите и тяхната далечна миграция до местата им за зимуване в Африка.